и кулминацията на поверително за тази вечер. Уникалните архивни кадри от поклонението на митичния Васил Илиев. Основателят на застрахователна компания ВИС, около която се обединяват всички борци в първите години на демокрацията, е ликвидиран в 21 часа и 3 минути в столичния квартал Емил Марков на 25 април 1995 година. Три куршума пронизват смъртоносно Васил Илиев, докато той пътува с чисто новия си автомобил към столичния ресторант Мираж за рождения ден на майка си. И до днес се смята, че поклонението пред ленните останки на основателя на ВИС-2 е най-мащабното в България. Заради него пътят София-Кюстендил е затворен от полицията. Допуснати са само около 250 автомобила, които рано сутринта се отправят в колона към града. Версиите за смъртта му са многобройни, но надали истината някога ще излезе наяве. Едно от малките интервюта на Васил е дадено пред Светослава Рудов. Ето и последните му думи, изречени публично. Филип Романски е заявил в един вестник, че борците дават за главата му 4 милиона лева. И това, че е заявил така, не знам, сигурно от някъде има някаква информация, той си е почерпал някаква негова информация, но вижте какво. Такива пари, примерно говоря, такива пари и сега за главата му да се дават. Не е толкова ценна ли смятате? Не, че вие не разбирате погрешно, не е за ценна или не ценна, просто ние не сме хората и не сме, както ви казах, първобитния учения труд да даваме на който и да било пари за главата. Това да ви кажа, жалко стана, че заминаха момчетата е така просто. Защото и в защита, а и момчетата на Иво Карамански, а и нашите момчета, който и да е, всичките, както видят, и аз съм мал момче, всичките ние сме повечето до бивши спортисти и въобще работата, този белята, която стана, не знам какво да кажа, защото всичките тези момчета, всичките абсолютно ги ставам под един знак. Всеки един човек може да се повлия от нещо и тази зона, която се е събрала, примерно, за да отидеш да застреляш някой, това не мога да си го обясня. Това не знам защо. Защото, както казвате, пушчено месо, никой не иска да става пушчено. Всеки му се живее.